Здравейте! Това е едно бързо визуално ревю на това интересно ножле. Rangers Kukri Folder на United Cutlery. Много приятно изглеждащ нож. Красивичък според мен, затова и го купих. Неприятното за така на пръв поглед е, че лайнер лока заключва някъде към средата. Би било добре да е някъде тук, но не е кой знае какъв проблем. Острието е с леко необичайна форма, танто, кривичко. Много приятно. Хвата е много удобен. Естествено, това би се разбрало най-добре, ако трябва да се нещо с него, да дялкам някакви дървета, дъски. Но за сега това няма как да стане. Предполагам, че мога да намеря и други по-грозни ножове за целта. И това ще е. Нека се съберем в 2 минути.